Здравейте хора, как сте? Днес сега вали по-скоро, но този клип го правя изцяло за вас и е доста късно. Сега ще ви покажа как това кенче Кока-Кола ще гръмне. Буквално ще гръмне, само с не знам дали е маркер, химикал или каквото и да е, просто съм взел 4 неща, за да съм сигурен, че ще проработи. Така, първо друсаме кенчето, разбира се. След това, нали да го раздрусаме много хубаво. Турсай го! Така, след това усещам, че доста... Чакайте да си представя другите неща и така. Да го далече от телефона и да почвам да... Не знам как се получава това, но в TikTok видях, че работи. О, усещам го. Ще гръмне. В момент ще гръмне. Добре. Нека да пробваме, например, този маркер. Така. Чайте да не взема да го отворя. Така. Ау! Ау! Добре, явно не е раздарен. Затова ще пробваме с друг. С такова. С фулмат. Давай! Това ме чуш, че всеки момент ще гръмна. На сърцето. О, стига да е. Добре, тогава ще си тествам химикала, който най-харесвам. Ето този, защото е кацела много хубав и пише много хубаво. Си го рискувам. За вас, хора. Това го правя само изцяло за вас. Продължавам, не ме интересува. Даже още ще го раздрусам. Брусай! Давай. Нека да се върнем към първото си решение, а именно този химикал, който е светен. Давай! Друсе. Хора, между другото, само да ви кажа, аз не пия кока-кола, това кенче просто го намерих вкъщи и реших да направя видео. Хора, на това му се изкриви капачката. Хора, на това му се изкриви капачката. Мисля, че сега ще стане по-добре. Почвай! Търкай! Чайте да се отдалечи още малко. Търкай! Това звучи много грешно, търкай, ама как те иде. Ой, хора, трябва да го правите много бързо. Да внимавате да не ви гръмне в уса. Това ако не стане и съм излязал тук на студа, на дъжда, на бурята, за нищо, не знам. Така гледа в TikTok и стана. Май знам как ще стане. Ау! Ау! Ау, хора! Това буквално гръмна! Оле, майко! Добре, това се струваше. Това се струваше да го видя изцяло.
Хора, това буквално гръмна, разбирате ли? Вижте. Вижте какво става. Ау, мокри си телефона. Така стана мишмаш. Искате ли да видите как ще го гръмна още повече? Така. Вече се смачка. Чайте да го взея. Добре, вече няма Кока-кола. Така. Хора, искам само да видите пораженията от това. Първото, което е телефонът ми се омокри. Второто, това тук. Третото, това тук. И четвъртото, ето това тук. Ето това. И мисля, че ми замина и фулмастерът ми леко и той замина. Мисля, че не го виждате, обаче се омокри и той изцяло. Хора, работи, обаче трябва да го дупчите. С ето тази част на фулмастер. Чакайте да ви покажа. С тази част на фулмастера трябва да го биете върху капачката. Да, хора, като цяло това беше. Може да не се вижда много добре, обаче това е заради дъжда. Ето го дъжда буквално. Умокри ми телефона. Това между другото, мисля, че ми направи на мишмаш малко и ключовете. Не знам, що съм си ги останал на земята. Хора, като цяло това беше от клипа. Надявам се да сте разбрали, че не става с търкане. По-лесно е да го дупчиш. Но да, като цяло работи и буквално гръмна, експлодира. То самото жижене, самото кенче направи кабум. Да, хора, като цяло това е. Лайквайте, абонирайте се, коментирайте, всичко едно и чао!